Здравейте, хора! Аз съм вече... Искам да говоря за канала си. И вече не съм мистер Гочиня. Аз съм... Познайте, хора? Дината БГ. Да. Хора, исках да ви питам нещо. Това е с Minecraft Pocket Editions Anacomp. И тук има щитове. Ще ви покажа инвентара. Хора, да, тук сме на Creative. Ето, сега ще ви покажа. Ето, тъй. Искам да изберете от първи щит. Показвам, този е първи. Ей, този е втори. Втори е без линиите. Първи с линиите. Само да ви покажа. И ще ви покажа и банерите. Банерите са с номер, като на щитовете. Гласувайте кой да е моя банер и щит. Чао и до скоро!